Здравейте! От автокъща Autoactive предлага на вашето внимание нова оферта за Volkswagen Caddy. Чудесен работен автомобил с хубав двигател SDI. Икономичен и здрав мотор. Розов антифриз. Хубав акумулатор банер. Здрав, читав, палеш. Колата си заслужава. Всичко си е тип-топ. Нов внос. Сервизни документи. Багажник отгоре, който е удобен също за товаране. Странична врата за товарното отделение. Товарното отделение е много запазено с преграда, но никъде няма счупено, изтърбушено или нещо проблеми, което е много важно за този работен пикап. Вратата се затваря перфектно. Колата е хубава, подчертавам, и си заслужава. Странична врата и две отваряеми отзад. Удобни за работа. Ето е едната. Ето и другата. Volkswagen Caddy. Заслужава да се погледне, пробва и види. Наличен климатик. Ел стъкла. Това е. За повече инфо на посочения телефон. Желаем хубав успешен ден от автокъща Autoactive.